Я го разклати. Разклати го, да те снимам. Ама че ми строчиш колата? А? Ти ме стига! Къде да я места? Малко по-надолу! Он то кестен е до тук, он няма удари колата, нали? Ония няма го трасиш. Аз съм виновен, нали? Много път няма отземното притегляне, ти какво си виновен? Значи... Ялата штрака. Ще го фанеш. Така, цак. Човек така були кест. Ама не бе, те така те до дървото да са олензи. Те така те. Ама са... Е това, за Фейсбук! Ама я правя клипче да е, но с клипче е по-мо. Те така те мръдни дървото. Е това! А не мога да падне кестен да е. А? Е, нема много клипче това. Я го пусни. Е, как го ти не си направил нищо, а направи нещо да снимам да... Какво да правим? Е, не знам нещо, не моля да пееш. Ти спее една песен, бе, Не може да правим нищо. Снимите тези! Айде така! Айде, трио направи. Ама с пръта, фани пръта, бе, пръта фани. С пръто, а? Те това! Браво, бе! Браво, бе! Те това! Ма отдоле идват полицайите. Отдоле беха полицаите.